Gavete Horror Assam Dobby. I da, snimam video za, na tati kanalu. Mako posta što igrame. Showdown solo. A što igra sa sliku. Da. Prvi mač počva. Tam davo je poko. Tako ti mi trenira. Oh, ne znam kupa je. Ok. Oh, ultimate si uvisna. Znači ko izvrliš. Tam odprede nitaj. E, 96 životima. Кога ще отида там надолу, обещавам. Ужас. Без да искам на там стрелам, аз отиме и това автоматично. Да, окей. Ужас, успях по някак си. Не сме втори рунд ще почни. Аз така ще направя няколко рунда. Да. Зва. О, ужас, напълно тъпо го направи, че ти влезнах вътре в него. Тя ще да бъде от далече, тя ще да го пристрелям. Тук има пени. Ужас, не мога да я оцеля. Пълно така тляп съм аз. Не че съм тук, аз просто не мога да я оцеля. Но кой казал, че не съм тук? Там горе е Джеси. Ще спомня да убия. Тя ме е там, а не, тук. А 32 живота оцеля. Аз съм мисля да тръгвам. Що ще ме уби, съм си... А, не, не ме уби. Без да искам я атакувах. А, убиша. Уби си такова тактика. Имам аутмейта. Да търся някой. Да, ако ти я не... А, коуд. Аутимейта малко. Много хубаво го използвах. Ужас. Розата и Шелито трябва двете да убия някак си с един аутимейт. Ай, така ста. Исках някак си от стените да ги е. Утрям. А. Пълно добро. Много добро да се стреля. Еве. А. Убиш го. Директно третия мач. Да видя да не е така дълго ключето. Ужас. А, много баква. А? Не. Целяко. Ала сега тук да го няма. Там отпреда има един. Пикачо. Много добре, не оцелвам много зле. Не оцелвам много зле, да. Не оцелвам. Ужас. Аз кон... Еш.
Ah, non, remarque, je vois du monde. Né. Pa nešto teda da sa mahni. No, udemič mi napoje normálne. Nájdem, baby. Mogu to povedať. Myslela som na malku Botox. Týdem vám Starforge. No je brother. Colonel Roof. Starforce skins. And more. Ok, máš ti ale díla, vidím pod bohu tvář. Vidím tu dole. Som brala niečo dlhú, znači nejakú dlhú vidím. Môže sa to dlhú vidieť. Ako dlhú ma jedná kučí, ja sa ešte za mapy nepadú. Аз ще взема тези двете кутии. Тогава ще отида. Ах, ужас. Много добре, отселвам. Да. Много добре. Много добре. Има много късмети просто. Ааа, само тане. Нещо будиш, бе. Ще го деактивирам. Но целиш? Да. Затова тук ще ми го убие. Знам го. Моето беста атакува. А, много целиш. Оцелиш го. Кевиньо. Имам три пау кипа, в финала съм също един друг. Ай, такова това тук ще умре. Къде е другия? Тук е тук да видя. Не, не, тук е. А там е. Иска по-добре да го видя, ама не. Получавам през цялото време немци. Някакви... Аз мога немски, затова мога да го почета. Дея Шинкен. Ужас. Не получавам никой българи. А татко ми е онлайн. Игра, сега игра. По това време не функционират видео... Види... Не знам как се казва. Татко ми... Значи... Скилоко. Защото... Като пуска таковата, като говорим през WhatsApp, тогава не функционира, значи вие не го чувате. Иначе щяхме да снимаме клипче заедно. Имаме едно, ама там не начувате. Там просто играем малко рундове. Това тук трябва малко да... Ах, ужас. Не го цели. Много трудно така с стика. Да изиграеш истински добри рундове. Ааа, ултимейт! Да, убиш го, защото просто... Нормалната му атака, аутоатака не му функционира. Ай, колко дълго е видеото, да, след този рунд, тогава ще трябва да спрем клипчето. Ола, затова. Ще се видим тогава някога по-късно, значи следващото видео. Ужас. Ще бъде силно трудно този рунд. Успечелях. Франк. Колд. Уби! Да, моето. Моето ултимейт го уби. А тук още един дуктик. С три фала кюпа.
Mas lembra što vidim što bude kako je divan vrhu Boutoka. Malku. Ama ne jedna luda uva. Znači najvažno to što. A, da ubiju. Ok, dobro je stvoga va. Ok. Ćao. Do sljedećeg puta.